Паски има бачка обаче. А? Паски има работи, бе. Бачка ли Паски по? Аз казах what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах what you gonna do now? Целият квартал 120 съм въртял, много изнаглял, сечето съм бигал, с вези съм запорял, от това съм се въртял, бял и побелял. What you gonna do now? Рапове съм ял, макарони пак съм ял, гъста съм и въртял, гагнето и watch up now. Chitty chitty bang bang, money in the bang bang, gas in the tank tank, doing my thing thing. На светофара гуми съм въртял и цяла вечер рапове съм правил. Рими вадя, аз дори от скал. Куки, wow, what you gonna do now? Виждам. Аз казах wow, what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах wow, what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах wow, what you gonna do now? Целият квартал вече забигал и казах wow, what you gonna do now? Целият квартал като пада микрофона, даже дявола издигам до живота сам бягам, а втори пристигам. Като пада микрофона, даже дявола издигам до живота сам бягам, а втори пристигам. Хейтера ми викат, аз съм смисъл в думите. Кукота ма пита, къде държат си гумите. Видиш ма завитам, аз така си ходя, брат. Сцена стяга ми хадата, аз отскоро съм мърдат. Малко по-богат, малко по-рогат, малко по-обрат в емоциите на нашия питак. И все пак рестем пис, Биги и Тупак. И моята чета пали, хит са вариските мангали. Разбрали и готови сме вече да запалим. От много малък аз събирам и баричките дублирам. Мишите вода, кура се опират. Виж такъв си кавал, багажът ти е сливенския кашкавал. Дали си посмял по устата да целуваш след какво си ми ял. Все едно сме спешъл същата работа. Честно си. И отиваме на какви? Къде? Май да. Да. Там някакви цигари. Там цигари някакви. Взех ги? Не бе, отзад е. Много ти. То няма сигурно. То няма. Сега се взема. Снимай по-прикрито. Що? Шкей. Лав маге, джаз маге. Отива къде? Там ли? Айде. Айде, чао. Взе си горни страна? Да. А, то няма всичко да. Значи можеш и да не взел. Фервел. Също е като Тошево. Дали? Да. Повярвай ни, да. Няма се връщаш. Дали за глава. Ядреш малко на това горницата, че е хладно. Има две кутки там, хай при тях. Някакви пиянки са да те. Стига. Дали центъра? Кое? Еми, той... Съм викаме спрямо на 93-та. Направо. Чакай го превера. Да, не ми пречи. Не ми пречи, то ли кафето? Да, да напият. Чуваш ли си, но то вътре май не са пуши. Да. Да, бе. Не, ще правим. Ай се разходим малко. Ай, почваш. А има мачка. Окей. Гледаш ли си? Има мачка. Сега. То ще стане.
Да, вънки е това. Реши си го да запази. Ще ли за якото? Да, не знам. Защото не реши. Ето каза. Живеем си гледа обикновено детето от 80-те и каквото ще се чака да махаш, нали, вътре си, то няма ти трябва и тежно за читачка даже.